С урок по патриотизъм започва деня на първолаците от основно училище Петко Рачев Славейков в Ямбол. Клетвата, която децата знаят наизуст, е изписана до черната дъска. Над нея е портрета на апостола на свободата Васил Левски. Момичетата и момчетата с много емоция и хъс произнасят текста. Какво ви харесва в тази клетва? Харесва ми, че даваме дума пред знамето на нашето отечество. И се стремим да я спазваме. Какво ви харесва в клетвата? Харесва ни да даваме дума и да се стремим да я спазваме. Ние сме чигърчета москитари и се стремим да я спазваме, да спазваме тази дума. Един за всички, всички за един. Класът на Георги Дичев си има и свой химн. Текста и музиката е написал самия Дичев. Като ми казаха, че трябва да направя клас, реших, че моя клас трябва да има и химн, в който се пее така за него. И идеята беше след като е написан текста, да има и мелодия. Не знаех, че мога да пиша и музика, но неволята учи, нали? Все пак знаем приказката. Директорката на училището Петя Пенева категорично подчерта, че още от малки децата трябва да знаят откъде започва родината и коя е тя. Според мен и според учителите, които работят в училище Славейков, децата трябва да се възпитават в патриотизъм, защото трябва да знаят коя е тяхната родина, трябва да знаят кои са техните ценности, кои са техните идеали и не на последно място трябва да знаят защо и за какво трябва да останат тук в нашата родина. Този урок по патриотизъм е гледната точка на педагога Георги Дичев, но това, което запечата камерата на телевизия Ера, не може да се подправи. А то е желание, усмивка, хъс, емоция и старание в очите на малките българчета.